Живял в Китай един фермер. Той обработвал земите си с стар кон. Един ден, докато работел на полето, конят паднал и умрял. Каква беда, съжалили го всички в селото. Ще видим, рекал фермерът. Всичките му съселени били впечатлени от неговия кураж и достоинство, че решили да съберат пари и да му подарят нов кон. Всички вкупом възкликнали. Ех, че щастливец. Ще видим, рекал фермерът. Минали няколко дни и новият кон прескочил оградата и дим да го няма, избягал. Всички поклатили глава и се произнесли. Горкия човек. Ще видим, усмихнал се фермерът. Конят се върнал след няколко дни с още няколко коне и селяните ахнали. Късметлия! Само фермерът кротко отвърнал. Ще видим. След няколко месеца синът на фермера паднал от коня и си счупил крака. Горкото момче, какъв лош късмет го застигна, чувало се наоколо. Ще видим, мъдро отсъдил фермерът. След няколко дни в селото пристигнали военни, викали младите мъже за войници. Видели, че синът на фермера е с счупен крак и го оставили вкъщи. Щастливец! Всички въодушевено възкликнали. А фермерът за сетен път повторил. Ще видим. Тази история може да продължава до безкрай. Защото никой никога не знае какво печели, когато губи и обратното. Само времето може да отсъди най-добре.